страна. Единственото, което искаме е обратно от държавата си. България на българите, искаме държава, която да се грижи за нас, да мисли за нас. Очевидно е, че целият български народ не желае тези мерки, не желае зелените сертификати, не им желае ваксината, нищо не им желае. Искаме да ни оставят на мира. Искаме България да бъде остров на нормалността в цяла Европа, ако ще е в цял свят. Не ни интересува какво се случва в Западна Европа. Ако искат да се будат на 90, 95, на 100%, зелени, червени и каквито искат сертификати, тук е България и ние ще бъдем пример за цял свят. Да живее България! Ще отидем на задния вход 15 човека, но ще отидем с камера, която ще излъчва на живо тук на стената всичко, което се случва. Ще опитаме да изкараме и възможно най-добър звук, не сме сигурни, че ще се случи. Иначе ще се върнем и ще ви кажем всичко, което сме преговаряли. Няма да правим отстъпки. Имаме една единствена цел за днес. И това е отмяна на всички мерки, прекратяване на тази безумна ситуация. Да ви кажа какво се случи. Българи! Отидахме отзад. Трябваше да се срещнем и да излъчваме по възможност тук. Щяхме да направим всичко възможно да има и звук, за да може да е прозрачно. В крайна сметка, след 20 на минути чакане, може и повече, не знам, няма представител в Народното събрание, който има топките да излезне и да разговаря с българския народ. Така, излизам от кабинета на заместник-председателя на Народното събрание Кристиан Вигенин, който е един от малкото, да не кажа единствения, който е в сградата, но основното. Правителството, канадеца и цялата паплач, която ни управлява, отказват да разговарят с нас по какъвто и да е било повод и причина.
избирателен тест председател на Народното събрание ще ни приеме след не знам колко дни, когато му свърши карантината и да си кажем какво сме искали въобще ние. Сега, вариантите пред нас са следните. Път назад нямаме. Затова аз ви предлагам да отидем и да влезем в парламента и да питаме от трибуната вече вътре в самата зала какво ще правим с нашето правителство, ще си ходили, защото е време от трибуната да кажем, че премахваме този дискриминационен зелен сертификат и да обявиме крайна сметка, че това правителство е нелегитимно и е време да си ходи. Оставка! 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 Драги българи, понеже бяхме излъгани за пореден път, опитахме с добро, както видяхте, и с разум. От нас зависи. Имаме два избора. Да се откажем или да се борим. Ще се борим ли? Понеже тук има армада от полицаи, а зад вратите са сложили маси, които да препречват, защото ги е страх. Моля да се насочим към страничните входове, оттам най-любезно да влезнем и да попитаме господин Вигенин, махат ли зелените сертификати? Моля да се насочим надясно и настрани. Тук няма ли да му да минем? Тук, ако може да ни чуете така наречения господин президент, който с юбрука е с народа. Къде сте, господин президент? Избран от народа! Айде да ви видим сега с народа! Елате тук и поведете народа! А не осигурите си втори мандат и ви няма никакъв! Елате тук, срещу вас полицията няма да тръгне! Искате ли още днес и сега да отменим това безумие и това положение, ще кажат ви, че ако искате да кажете да, и това ще се приеме за окончателно. Не сме вътре, ама сме отвънка, да речем, че се приема за окончателно, защото сме в периметъра на сградата. Искате ли да отменим сега в България това положение? 3-4! Значи това е, може би да ни изпадаме в такива драми. Полицаите също искат ли да кажете те? Драги господа полицаи, за пореден път казваме, ние нямаме нищо против вас, не искаме да влизаме с блъсъци, виждате обаче, че няма никакво желание за разговор. Опитахме с добро, опитахме да разговаряме по нормален начин. Тук е българския народ. Искаме това нещо да престане, нямаме повече търпение, нямаме повече сили, нямаме пари, децата ни, тяхното бъдеще е на карта. Децата на вашите деца също, тяхното бъдеще е на карта. До кога? Разбираме, че това са нарежданията, които получавате, обаче разберете и нас, ние сме българския народ, искаме просто свободата си, толкова ли е трудно? Кой управлява държавата в момента? Всички са карантинирани, няма президент, няма министър-председател. Председателя на Народното събрание се е скрил. Кой управлява? Кой взима решенията? Ние сме тук. Щатското посолство. Писнали да ни управляват отвън, писнали да имаме политици пионки. Сигурен съм, че и на вас ви е писнало, както казах и от тебе. Знам, че имате кредити, знам, че издържате семейства. Само, че докъде? До кога? Какво ще се случи сега, след година, 2, 3, 5? Докъде мислите, че ще стигне това? Ще спрат ли според вас? Ако ние не сме тук да ги спрем, те ще спрат ли сами? Правото е на наша страна, морала е на наша страна. Единственото, което искаме, е обратно от държавата си.
България на българите, искаме държава, която да се грижи за нас, да мисли за нас. Очевидно е, че целият български народ не желае тези мерки, не желае зелените сертификати, не им желае ваксината, нищо не им желае. Искаме да ни оставят на мира. Искаме България да бъде остров на нормалността в цяла Европа, ако ще и в цял свят. Не ни интересува какво се случва в Западна Европа. Ако искат да се будат на 90, 95, на 100%, зелени, червени и каквито искат сертификати, тук е България и ние ще бъдем пример за цял свят. Да живее България! Ти къде си, Радев? Беше ти с народа! А сега къде си, Радев? Всички те избраха за президент и след с народа ти се обяви преди това за против мерките. Сега какво правиш? Радев! Кириле! Кириле ще те наричам! Аз не съм и те избрала за мой премиер! И ти казвам, Кириле, че ти имаш голям грях против българския народ! Полицаи, господа полицаи, какво правите вие в момента пред сградата? И кого пазите след като тя е празна? Защо не ни пускате след като тя е празна? Значи трябва да ни пуснете! Значи няма никакъв проблем да влезем! Казвам ви, че днес се поставя едно начало и вие няма да вакцинирате българския народ и да го чипирате и да го контролирате! Господа полицаи, уважаеми бащи на вашите деца, съпрузи на вашите жени, говори в момента една майка с плачещо сърце, плачеща от 2 години и повярвайте ми, това е истината. Края на 2019 съм родил малкия ми син, радост до март месец. Имах първокласник тогава. И знаете ли какво прави този първокласник? Този първокласник сега е в 3-ти клас. Ходи всеки ден със страх на училище, със страх дали няма да бъде подгонен от власти и мъжите. Мамо, моля ти се, ще дам кръв само и само да ни плюя. Мамо, моля ти се, не искам да ме будат. Господа полицаи, господа бащи, имате ли сърца, питам аз, сърца имате ли ви полицаи? Вие създавали ли сте деца? Гледали ли сте деца? Мили ли са ви? Мили ли са ви? Защото не са ли мили? Защото само една майка знае какво е да гледаш дете, да го носиш 9 месеца по сърцето си. И накрая вие какво правите? Спирате бъдещето на тези деца. Просто се отметете да минеме. Днеска тези ще ви командват, утре ще са други. Но и вашите деца ще пораснат. И вашите жени ще плачат, ще ги оплакват, когато тези отрови ги убият. Ще плачат, ама вас няма да ви има, защото сте жалки. Защото ще наведете глави, как сега пак ги навеждате. Сега народа ще тръгне и вие ще се отместите. Ако не се отместите, просто се скрите някъде. Това е моето нещо. Всичките тези, които са узурпирали тези властнически правомощия, те са превратачи и